Гостът ми днес е много специален. Попитах дали има някакво предпочитание как да го представя. Той ми отговори, а ти колко Башар познаваш, нали, в крайна сметка? Така че, Баша, ще се представиш ли сам, защото наистина аз не познавам... Ти всеки гости, който се накажеш, гостът ми днес е много специален. Не само за теб го казах, с другите казвам, че са прекрасни, има нов, страхотни. Страхотен гост тази, нали, такива всички... Само за теб това клише употребих. Дали си изчерпваш от тях в един момент. Само за теб го употребих това клише. Какво правиш, Славенче, как сте? Добре съм, Баша, ти много как си? Много водиш, много приятно студица, имате всичко. Мерси много. Обаче, любицата ти е красива. Първото, което отбелязах е, че си отслабнал, ти каза, че човек отслабва или от много хубаво, или от драма, или от щастие. Да. Нали? Какво е? Аз съм в драма, виж ме. В драма ли си? Не, кости. Не си в драма. Не. От щастие. Еми май да, не знам. Какво хубаво ти се случва, обаче? Нищо не ме напряга и съм спокоен. Това наистина хубаво е щастие. Хубаво ми се случва, не мога да ти кажа. Не мога да ти кажа. Хубави неща ми се случват. Добре, ти кажа, като седем да дадем пица, сега не мога да ти кажа, защото все аз пак не ям пица, ти ми каза, че те гледа 12 човека и все пак са, 13, с родините, предполагам. И сега, да, ми, то това ми е горе долу семейството. Пъти всички за цялата. Деца, дигаме рейтинг, нали? Цялата кооперация минаш, моля ви, поснете си. Сега, като се пребереш, моля ти, кажи на седи, приятели, познати, да те гледат, нали, за да го закръглим на 20-тина. О, поне 20-тина човека, да. Да не сте статистическата грешка. Беше. Започвам от първо сериозните неща, които искам да изговорим, въпреки че не знам дали ще може да имаме такъв диалог не. С теб. Няма да може да имаме, да, убедена съм. Ние сме работили с Башар и той, между другото, ми е набрал тогава, когато заедно с други прекрасни хора, докато той спеше в обедната почивка в един ъгъл, си беше направил легло в студиото и ние му лепяхме бележки по подметките на обувката, в които го описахме по начин, който предполагахме, че няма да му хареса. И той тогава мисля, че ядосан ли си, Баша? Аз съм го забравил даже. Ето, и тази тема отворихме. Ти забравяш, не си злопаметен, нали? Не, не мога да запомня. И е много гадно, защото като се скараш с някоя жена и смисъл, тя ти е наговорила някакви гадости и аз съм ги забравил. И след това, като тя върне това, което ти си казал, и ти кажеш, ти каза... И си до там. И аз съм до там и не мога да се сетя. И вече си ги записвам. Да, представиш. Макар, че вече нямам... Така, нямаш с кой да спориш? Да, не се карам така. Интензивно. А това е щастие? О, много е хубаво. Много е хубаво. Много е приятно. Много е готино. Вече не прияждам. Наистина, много си променен, да. Изцяло така, излъчваш нещо друго. Ти каза, че си избухлив. Да. И кога ти се случва това нещо? Аз съм... Какво може да те провокира? Не знам дали съм избухлив. Питам те през цялото време заради жените, защото искам да си кажеш, можеш ли да се ядосаш. Е, как не мога да се ядосам? Всеки човек може да се ядосва. Аз много мразя несправедливост. Значи, ако видя голямо куче да бие малко куче, влизам да ги разтърва, независимо какво се случва. Просто има несправедливост. И то не само върху силите, ами... Ами не знам, чувството за справедливост при мен е много голямо. И когато някой те обвини в нещо, което ти виждаш несправедливост, това мога да подпаля много бързо. Но бързо ти минава. Особено, да, но бързо ми минава, особено ако човек се извини. Много, много бързо минава. И това и в работата съм такъв, не е само в взаимоотношенията. И в работата мога да стана много сприхъв. Особено в позицията на продуцент, понякога се срещам с актьори, които не са най-точните пичове. И нещо, което сме се оговорили, изведнъж го измятат и го извъртат и казват, не, ще бъде друго яче, и аз там избухвам. И не мога да бъда, и това е мой проблем. Трябва да имам самоконтрол, да кажа, ние си бяхме разбрали друго нещо, и... но не мога, нямам време, защото там пич, ние си бяхме разбрали друго нещо. И... Ами не знам, според мен е трудно да се работи с такива хора като мен, като цяло. Не, е сериозно. Но пък е много лесно, когато си точен. Нямам никакви грижи, за всичко се разбираме. С поглед се разбираме. Ние някой с тебе, ние сме правили толкова много предавания, ние имаме колко 160 в едното, 12, си имаме към 170 предавания заедно. Някога да сме се сдърпали за нещо? Не. Не сме. Някога да сме има нещо, в което ти това, то не, няма ти как. Ти просто откровено ми се подиграваше на всичко, което правя също... в автозет. И ти също. И ние имаме чувство за самоирония и се смеем. Да, наистина сме имали много хубави снимачни. Ими да, то няма смисъл. Добре, както е. Добре, това да го сме. Да го обговарям. Искам да кажа нещо важно, което предстои и после да си говорим такива общи теми. Предстои филм Стефане, нали така? Стефан, да, си Стефан във филма. Си казвам, да. Пулсът на танца. Пулсът на танца, да, много тъпо име на филм. Не, често не можахме да измислим. Даже бяхме решили, че ще мислим да пуснем в Инстаграм, да пуснем, нали, 5-6 хора имена да и хората и да предложат. След това обаче казахме, ама това ще има, някой ще иска авторски права върху името. И стана много сложно.
То беше ритъмът на пулса, ритъмът на танца, пулсът на... на жасто. И сега вече да ме попиташ пулсът на танца. Даже не го разбирам какво значи пулсът на танца. Е как, в каквото птиш трептиш, ти е добър танцор ли си? Според мен всеки може да бъде добър танцор. Защо? Зависи от колко алкохол е изпил и колко се чувства освободен. Но според мен в едни определени години трябва да престане да танцувам, особено мъжете, защото си лежатски нелепо. Да, и на мен ми е нелепо отстъпи. Много е странно. Такъв някакъв... Освен ако не са професионални. Да. Така ли танцуваш? Не, това е имитация на лош танцор. Тоест ти се чувстваш в свои води. Не, аз съм добър танцор като цяло, но вече просто изглеждам нелепо да почна да танцувам. Изглежда странно. Значи трябва да знаеш какво е пулсът на танца. Точно това не знам какво е, защото не танцувам. Нали си добър танцор? Да, да, знам, но... Окей. Така, добре, представи филм «Пулсът на танцът». Приятен филм, свързан с танци. Има си хубава сюжетна линия вътре, много интересна, семейство, мъж и жена. Ако си да разкаже кой е убиеца. Да. Не, няма убиец. Но е такъв човешки взаимоотношения. Амбициозни родители, иначе нали, конфликт между двама родители, дете, което потърпеше от цялата работа. И нататък ще гледате филма.